И онзи ден една майка, питам какво ще кандидатства детето, какво ще учи след бала. Тя каза, Поли, на 2 места ще кандидатства, ако нищо не стане от нея, ще я прата да направиш една фризьорка. Какво им дава реално диплома? Една диплома дори за висше образование, какво ви дава реално? Нищо. Нали, дипломата нито може нито да пострига, умения, нито може да работи, нито може да отиде. Да, ще ви наймат на работа, но ще ви изхвърлят на първия месец. Първото, което питате, ще взема ли сертификат? Искам да разкажа интервю за работа. Сядаме. Искам да разкажа реалността в България. Изслушваме аз въпросното момиче, при което тя се обръща и казва: не ви е лошо салончето. Ще си помисля дали да дойда при вас. Не съм богат, за да си купувам ефтини неща. Тоест ти като минеш през 5 фризьорки и като после ти се наложи да си оправиш косата, за да имаш някакъв по-така приличен вид. Ти трябва да говориш на техния език. Трябва да можеш да разчиташ какво иска да ти каже. Тя ти говори с снимки, тя не може да общува. Защото те си пишат нон-стоп, тя не може да си запише час по телефона, тя само пишат SMS-и. Здравейте на всички! Влезахме пак в BM подкаст, с малко прекъсване през известно време. Днеска ми на гости Поли Гемеджиева и Елиза Василева. Те ще ни разкажат малко повече за себе си. Знаете, че BM подкаст е нещо, което няма за сега. Надявам се, че ви е интересно. Все пак, знаете, трябва да ни харесате, да ни споделите, да ни покажете някаква любов и харесване. И следвайте ни, ще бъде интересно, гарантирам. Така, към момичетата, здравейте! Здравейте, благодарим за поканата. Моля, за нас беше удоволствие. Какво бихте разказали за вас като цяло? Ние се познаваме в годините, нали? Къде задочно, къде през социални медии, къде от клиенти, колеги и всички останали. Лично не се познаваме, не сме се виждали. Сега се виждаме за първи път така на разговори. Така че на мен лично и на клиентите, на колегите ще им бъде интересно кои сте, какво сте и за какво работите тази професия. Ние от дълго време сме в фризьорската професия. За нас това е страст. За нас това е една от най-хубавите професии. Въпреки че напоследък доста имиджово реномето малко се срива. Приятно ни е, че се събираме с колеги, защото ежедневната работа в салона все повече ни натоварва едни и същи клиенти. И е хубаво, когато малко се откъснеш от салона и си поговориш така откровенно очи в очи на фризьорски теми, тъй като ние сме бранш, който нямаме организации, нямаме правила, нямаме закони. И това е болна тема, за която ако почнем да говорим, ще стане много дълъг разговор. Все пак ще засегнем, но въпреки всичко, защото от болните теми стават интересни неща. Нашия бранш, съгласен съм напълно, че няма нищо общо с нито един друг бранш, но въпреки всичко, в крайна сметка трябва да се говори за това. Трябва да има нещо, което да ни обедини по някакъв начин. Тук с и други колеги си говорим, нали, се надяваме все пак и това да е нещо, което може и да обедини неща на бранш като цяло, нали, не само в фризьорството, и бюти бранш, всичко останало, нали, което е като козметика, грим, масажи, маникюри и така нататък. Така че интересното за вас в годините какво беше, когато бехте в самото начало, да тръгнем от там, от самото начало, когато тръгнете да работите, как решихте? Много интересно стана, защото аз лично имах друга професия, работих в медицината и когато реших да стана фризьор, беше много трудно, тъй като нямаше абсолютно никаква информация. Добрите фризьори бяха много малко, нямаше от кой да почерпиш опит. И ние бяхме много жадни за знания. Ние бяхме готови да чиракуваме, да работим от сутрин до вечер, да помагаме, да гледаме, за да
да откраднем занаята, защото все пак това си е занаят. С Ели сме повече от 20 години. 20 години вече. 20 години сме заедно, работили сме в един салон, след което минаха години, всеки се разви в неговата си сфера. Но това, което ни остави, е любовта и страстта към фризьорската професия, защото там няма научаване. Непрекъснато трябва да се развиваш, усъвършенстваш. Повярваш ли, че си станал много добър, в следващия момент осъзнаваш колко малко знаеш. И от няколко години ние направихме една академия, Caesars, която е малка академия с идеята да развиваме млади кадри. Първо, защото има липса на такива кадри в салона. Не само в нашия салон, навсякъде се търсят кадри, те са кът. И много от работещите фризьори всъщност те изкарват курсове, семинари и накрая, почвайки да работят с салона, осъзнават колко малко знаят, могат стигат до някакви казуси и започват да търсят да надграждат. За съжаление в България няма такива училища, които да изкараш обучението, след това да си отвориш салон и да почнеш да работиш спокойно. Тук, започвайки да работиш, търсиш къде да надградиш и да се развиваш. И ние сме го правили по този начин. Курсове, семинари, обучения, пътувания. И стигнахме до извода, че ние трябва да предадем тези знания, това, което сме събрали в годините, на по-младите фризьори. Защото непрекъснато ни се обаждат и ни търсят колеги, работещи колеги, които в една или друга област имат проблеми и искат да се доразвият. И Ели да разкаже как... Да, тя Поли всъщност така много скромно пропусна къде и как, например, тя се обучавала и през колко и какви състезания минала. Поли, например, Да, това е много интересно. Да, победител в доста престижни конкурси на ОМЦ. Мисля, не помня даже вече колко купи награди имаш там. Имам състезателен дух. Да, голям опит. Нали, покрай това, че тя участва, аз имаше период, в който също се запалих. Това ходихме по състезания и в България, и навън. Чужбина. Да, и на ОМЦ. И всъщност, преминавайки през тези различни събития, фризьорски, особено навън, осъзнаваш, че всъщност супер много имаш да учиш. Влагали сме ужасно много време, пари, усилия, за да обикаляме по всякакви академии извън България. В Париж сме ходили, в Италия, на по няколко дневни обучения за подстригване, за оцветяване, защото наистина в България нямаше откъде да се учи. И това нещо наистина е ужасно скъпо, това обучение. Ние имаме супер много знания, ходейки по тези обучения, и в един момент решихме, че наистина има смисъл, преминавайки, като сме преминали през това, да можем да улесним колеги, които няма къде наистина да се обучават в България, и да направим академията Caesars. Супер. Колко време вече е академията? От 2019, значи 5 години. 5 години. Да. Тази година. Чудесно. Има ли достатъчно интерес към нея? Как стоят нещата за момента? Имате ли нужда от още хора? По принцип. Имате ли нужда от колеги да ви помагат с многото клиенти? Ние работиме в салон, ние си работиме, това го правиме на отделни теми, правиме семинари, като сме ги групирали в категории. Семинар по стригване, семинар официални прически, 2 дена за колориметрия. Това са такива базови, основни понятия, техники, които, както казваме, ние даваме азбуката, за да може всеки един фризьор да, знаейки азбуката, да създава изречение, думи и сам. Защото аз като работодател, наемайки човек при мене, той е с 5 години опит и се оказва, че той няма основата. Не може да измие една коса. Правилата, елементарните неща не знае. Прави по-сложните техники, но основата му куса, основните... дори как правилно да се държи ножицата. Нали? Елементарно той
не държи правилно ножиците и това много ме е бесявало, защото една къща се гради от основите и ние в Caesars сме решили да наистина базови, основни, на пръв поглед, елементарни неща. Правиме малки групи до 10 човека, за да може всички семинари са практически работни. А за да може наистина, когато се запише семинар, той да не е look and learn, само с гледане. Да, много е лесно и като отидеш вкъщи, не е толкова лесно. Или вече си забравил, като стигнеш вкъщи. Да. И ако отидеш на обучение и нещо не си го отработил, вкъщи като се прибереш, това не го знаеш. Ако отидеш на обучение и ти покажат 3 постригвания и направиш само едно, ще запомниш само това, което си направил практически. И затова много държим да са ни работни семинарите. Има много хора, които питат, а може да ти дойде само да гледам, за да бъде по-евтино, например. Не, много държим да се работи, защото фризьорството е практическа професия. Не може само с гледане. Големия проблем след COVID е, започнаха масово да се подаряват и продават супер евтини обучения онлайн. И те гледат. В момент фризьорите се отучиха, че трябва да ходят да се обучават. Преди COVID имаше такъв много хубав период, в който фризьорите бяха се засилили да се развиват и така малко и брандовете и академите ги бяха научили, че трябва да се ходи на обучение, че трябва да влагаш усилия, пари, време за това да ходиш на обучение. Да, че това е част от развитието на всеки професионалист. И в един момент, когато се затвориха вкъщи в COVID с YouTube, изведнъж решиха, че могат да учат гледайки само. И оттам нататък произлязаха много фризьори, собственици на салони, които не могат да работят. И това е... Отварят се всеки ден салони и ни звънят. Трябват ни кадри. Нали, вие сте академия, имате ли готови кадри? Ежедневно. Да, ежедневно ни звънят. В същото време, когато се правят големи семинари, на тези големи семинари, ако отиде човек, който е с опит, понякога се срамува да попита за нещо елементарно, за да не му се смеят колегите. Тъй като всеки един фризьор има его, и на мен са ми се обаждали колеги, така може ли да дойда при вас да... Здравейте. Здравейте. Добър вечер. Чакай, че си подпружи. Миленски? Абе, Миленски, какво правиш тук? Нали не ми снимаш? Много ми е драго. Ей, ти, абонирай се. Губиш много. И да знаеш, че идвам. Режа бритончето, опашчицата, брадичката, кой каквото има. Цъкна ли лайк бутон? Не си го? Ма какво чакаш, бе? Действай, действай! На приятел, на роднина, на братовчеди, на всички. Пращай. Няма начин. Това трябва да се гледа от всички. Аз сега не разбрах за какво си говори. Тя днеска дойде ми прода някакви ножици по 4 бона. Викам, забрави, аз преди месец налях колко? 2, ама те са още по-лукс. Какво продаваш, бе? Защо него на мен не продаваш? Защото ти си имаш търговец. Едната ножица е 4 бона. Не си представи, че е комплект нещо. Ма каква е тази ножица? Дамаскинска? Сама. Разбираш, пускаш и сама работа. 4000 лева. Знаеш как се забавляват с мен в салона? Само отиват и гледат, първо си мисля, че 400 лева. После, тая е по-скъпа от колата ми. Не бе, лошо няма. Не, сигурно. Ма Кристоф е луд, бе. Дали сме в ефир или сета? Ефир е постоянен, ние си действаме. Това, че няма, че може да си говорим, да се режем. Може и да пушим, ама не може. Можем само електронни. Виж се, нормално. Иначе, че ни... Аз съм пушач, ама от време не може да ни пускаш на почивка. Да пушиме по сига. Събера мислите. Виж се, то проблема е, че вече всичко, което е натурално, е аут. Да. Да погледни какво става с Евровизия, с въобще изкуствен интелект. Всички. Значи трябва да сме благодарни, че поне за сега изкуственият интелект никой не работи в тази посока да постригва и да боядисва. Не се знае. Не, работят в посока да боядисват и да правят цветове и да бъркат. Да, защото има някакви има. Някои роботи има вече за това неща. Ама не да боядисва самата процедура. Аз гледах за робот за баляж. Робот за баляж прави. Това е като едно време те клоните, дето сами измиват.
Ти виждал ли си как работят? Да. Слагат ти едно Паскал. покривало тук и те пръскат като на автомивка. Е така едни Да. най-различни струйки. Стройки май готина цветомузика им. Много е яко. Много е яко. Така вече видяхте. Милен Василев. Здравейте, приятно ми е. Добре дошъл. И аз да се присъединя към тази компания. Лека по лека, един по един се добавим. Да. Ние си говорихме разни неща, запознахме се един с друг. Можеш ти да кажеш две думи за себе си. Така и така си влезала и за резко. Как си? Накратко, нали? Накратко, да. Може накратко, може на широко. Значи, работи като фризьор-любител. Отскоро Отскоро. професионалист. Да, отскоро може би професионалист, защото съм поканен тук в тая гилдия, нали? Така че, иначе съм любител. Да. Любител съм, да. И какво да ви кажа сега? Това почна преди много години. 20... Помниш ли няма колко да години? Те са покрай баловете, трябва хората да си спомнят. Моят бал беше преди еди колко си години. Тихо. Нали? Но въпросът е, че много години минаха и идеята ми е, че аз учих други неща. Коренно различни, които нямат нищо общо с фризьорство. И на 25 години за първи път хванах ножица. За първи път. Никога преди това не съм се занимавал. И то, защото един приятел каза, че няма да ме учи. Той приятел живее към ден днешен, има салон във Виена. Той ме запали, защото аз другите неща, които учих, защото съм завършил 3 висши образования, но това няма никакво значение. Нали? Защото някакси като те дърпа отвътре. Та на 25 години за първи път хванах ножица и до ден днешен нямам ден, в който да се чувствам уморен, влизайки в салон. И тръгвайки да правя тази работа. Нали? Забравяш всичко и там си ти. Лошото е, че напоследък хората, които искат да работят нашата професия, за съжаление, не го правят с някакъв хъс и вътрешна убеденост. Това е най-страшното, Да. което това много ме мъчи, много ме Много ме ядосва. мъчи, защото хората искат да изкарат едни пари е така. Това го Като гледат инфлуенсър- не го гледат и като бизнес, даже Не, просто то като не е заплата. бизнес. Не. То не е бизнес, то просто да изкараме ни пари, защото тук много са печели. Нали? Да. Както и да е. И за мен това е тъжно, защото аз от много години, търсейки асистенти, търся хора, които искам да ги науча да работят. Защото тези курсове, дипломи, буквално продавайки ги, нищо не правят. Не правят услуга на бранша, не правят услуга на никой. Има едно единствено облагодетелстване на хората, които правят тези курсове. И то там е работилница за дипломи. За дипломи, да. Макдоналдс за дипломи. Ама Той е това работил, важно. кръсти един колега. Първото, което питате, аз ще взема ли сертификат? Да. Не те Или питат аз ще взема какво ли ще диплома, науча. да, И като четеш в фризьорските групи, дайте курс фризьорски и нали отдолу коментарите са тази, така и някъде някой като каже по-висока цена и каже, я по-добре е онази по-ефтината, че ще вземеш диплома, после ще се научиш. Да. Така и така ще вземеш същата диплома. Важното е, че след дипломата си отваряш салон. И какво правиш след Добре, това? да, извиняйте. 200 много, квадрата ама салон отварят след 3-месечен курс. Ема после затварят. При положение, После че дават тази места диплома, под какво им наем. дава реално? Какво им дава реално на диплома? Една диплома дори за висше образование, какво ви дава реално? Нищо. Нали, дипломата нито може Нито да пострига, умения. нито може да работи, нито може да отиде. Да, ще ви наймат на работа, но ще ви изхвърлят на първия месец, като видят, че не можете да работите. Значи идеята въпрос на цялото нещо е. Въпросът е в това, че даже няма ценз, който да задължава работодателя да иска хора с дипломи. Абсолютно, но Нали, никой не го проверява това. поради тази причина, те самите дипломи като дипломи са фиктивни. Реално. Да, но в момента Те сега са са балове и ония ден на една майка питам какво ще кандидатства детето, какво ще учи след бала. Тя каза, Поли, на 2 места ще кандидатства, ако нищо не стане от нея, ще я прата да направиш една фризьорка. Нали, това показва, Това е ми любимия. това показва отношението на хората към нашата професия. За много от клиентите и за масовото,
фризьорството толкова му е спаднало имиджа, значи нищо не е станало. От нея е станала фризьорка. Милена с 3 висши образования. Аз също съм работила съвсем различна професия. След това се преквалифицирах. За много обаче клиенти, след като не си IT специалист, значи това е... Ама това също идва от там, извинявай, от там, че много голяма част от фризьорите не са добри професионалисти. Като попаднеш на 5 не научили се фризьорки и след това знаеш, че фризьорката унази там в гаража, дет не може нищо. Да. Ама въпрос е... Аз от много години изследвам един принцип, който го следват англичаните, може би, и те казват: не съм богат, за да си купувам евтини неща. Тоест, ти като минеш през 5 фризьорки и като после ти се наложи да си оправиш косата, за да имаш някакъв по-така приличен вид, защото все пак човек е социално животно, ходи на работа, вижда се с хора, има разни други социални ангажименти. И тогава вече, когато стане дума за управяне на косата, за здравяване, терапия и така нататък, то ти излиза през носа. Да. Защото няма първоначалното този ресърч, кой, къде, какъв е и така нататък. И аз тук искам да отбележа, че голяма част от проблема идва от държавата. Защото не знам дали знаете и сте чували, но аз бях и още съм председател на AMSPIX. Това е една асоциация на малки и средни предприятия в индустрията за красота и здраве. Тя беше формулирана от една групичка така, в която бяхме аз, Еми Динкова, Краси Краева, Цветелина Маймарова, Румен беше... Митко Дамов, мисля, Митко Дамов беше в началото. Значи идеята на това беше, че всеки един човек, който е инвестирал в този бранш и бизнес, да направим една така достатъчно голяма професионална общност, но която е на инвеститорите в бранш. В смисъл, идеята беше собствениците на не само на салони, те са и на производства в бюти бранша. Да. Идеята ми е, че тези хора са заинтересовани в бранша да има правила. Ясно е, че в една джунгла оцелява по-силни. Нали? Но въпросът е, че ако бранша е обединен и има някакви правила, то тогава ще има много по-малко как да кажа, некоректни платци, лоши доставчици, лоши кадри, които ходят от салон на салон, нали, нелоялна конкуренция, които човека е работил за тебе, после отваря от среща и казва: аз съм тук от среща и така нататък. Защото в момента, в който има една достатъчно голяма група като хора заинтересовани от това нещо, нашата професия ще се дефинира в някакъв закон. Защото преди доста години се случи така, че трябваше да влезем в закона за услугите. Тогава директно ни зачеркнаха, услугите за красота и здраве отпаднаха, в закона за услугите влезнаха мобилните оператори, доставчици на кабелна телевизия и всякакви такива комунални услуги. Та идеята ми е, че липсвайки такава подкрепа от повечето собственици на салони, няма как ние да правим рентабилни неща за бранш. Защо? Защото във всяка една нормална държава има един регистър, в който там пише професионалистите, кой къде е работил, какво що. Във Франция няма. Там задължително, постъпвайки на нова работа, върви една длъжностна характеристика от бившия ти работодател, в която трябва да присъства абсолютно точно какъв човек и професионалист представляваш ти. И това е задължително. Тоест, този човек, той не може да постъпи на работа при теб. Да, и ти вече знаеш. Е такава в България, но нали, ти изискват такава... Те изискват, но реално ти си я пишеш. Докато там е задължително. И както ако има някакви неща, които не отговарят на истината, както от едната, така и от другата страна,
нали, там има съответните санкции. Кратко техническо прекъсване. Ако имате нужда от фризьор, заповядайте в нашия салон. Всичко, което имате като нужда от информация, може да го намерите на нашия сайт www.brillarebybm.com. Ще бъдете обслужени по най-добрия начин. А сега се връщаме към подкаста. Искам да разкажа интервю за работа. Сядаме. Искам да разкажа реалността в България. Изслушваме аз въпросното момиче, при което тя се обръща и казва: не ви е лошо салончето. Ще си помисля дали да дойда при вас, защото имам да обикалям още 6 салона. Аз ще ви се обадя дали съм ви харесал. Това е интервю за работа. Аз понеже съм го чувал заради това, почнах да се смея преди това. И аз си казвам, аз не съм ви казала, че ви харесвам. Вие не може да постригвате. Да, но мога да правя машам, мога да нанасям корен. Кадрите ли? Не. Добре, аз казвам, фризьорството, ако ти не можеш да постригваш, не си фризьор. И мъжа ми може да нанесе боя, клиентите вече сами могат да си правят стайлинг. Ти ако не можеш да пострижеш, какъв фризьор си? Но тя щяла да ме избере дали да почне при мене. Те вече толкова много жажда за кадри. Във всеки един салон търсят кадри. Във всеки един открит, стар, навсякъде се търсят кадри. Липса на кадри. Даже на много места вече има табелки. Дръжте се любезно с персонала, защото е кът на входа на рецепция. Това е много интересно. Значи, за мен това е криво разбраната цивилизация. Защото преди години какво ми се случи? Имах един асистент, няма споменам имена, защото той вече е колега, достатъчно добър. И казва: ти не ми даваш да пипам. Викам: добре, ти една глава, направи каквото искаш. Значи, от тук, от там газручи сигурно около 2 часа, накрая мина с машинката и вика: не става на те глави, вика, те не може да се работи на те глави. Викам: добре. Ма вика, аз от тебе, вика, не мога да изпъкна. И викам: какво ми предлагаш, да напусна ли? Разбираш и до каква степен? Нали? Значи проблем на младото поколение, поне за мен, и хората, които вече живеят в някаква виртуална реалност, е, че все пак си носят естествената коса, не е виртуална. Макар че преди 2 седмици дойде един клиент, показа ми снимка на Наруто, не знам дали знаете кой е, той е един герой от аниме, такова японско-корейско, и вика: такъв цвят, и вика: така прическа. И викам: това е тренд. Викам: момче, тренд. не, въпросът е, викам: момче, това тук е нарисувано към това анимация. Да. И викам: ама ти мислиш, че... И аз бях същисан, нали? Да. Значи хората съвсем са избягали от тази реалност. Значи имам клиентка, която е геймърка и прави стриминги всяка вечер. Носеше ми перуките й, нарисувани на герои. Трябва да направим на този герой, на тази героиня и така. Цвета, стрижката. Разбирам го. Само че едно е да работиш на перука, едно е да работиш на естествена коса. Нали? Въпросът е, че... И накрая, момчето, аз вече го суша, докарвам някаква форма, почти като на анимето, нали? Докарвам и той вика: вика, супер, аз викам: как така мога да се направя? Викам: само с помощта на добър фризьор. И той ме гледа странно. Викам: видя какво правя, ако мога да го докараш, значи си ти. Смисъл, има още някои неща, които все пак остават на нашите ръце. Това според мен няма как да го избягаме. От ръцете няма как да си избягаме, така че колкото и да сме интерактивни, социални и така нататък, 2 ръце не може да ги замени нищо. Това е занаята в нашата работа, нали? Другото е бизнес и когато изкуство и всичко останало. И бизнес и занаят е най-добре. Има много добри фризьори, които не са добри менеджери и обратното. Знам, някои са... Няма да казвам, ама знам... То много са. Реално, като се замислиш, много са, но пак идват нещата от обученията. Реално погледнато всичко идва от обученията. В нашата работа е нещо, което нямаш основа. За работа няма как да имаш основата и за бизнес. Защото в един нормален
обучителен процес, нали, освен това се научиш да работиш, нали, все пак трябва да имаш и някаква част, някой да ти налее факъла, какво трябва да направиш, за да отвориш салон, как да го направиш, защо трябва да го направиш, след колко време трябва да го направиш, какъв е етапа, през който трябва да минеш и какво трябва да научиш, за да си сигурен, че като застанеш в един салон, ще седиш на мястото си като собственик. Да. Ами да, обаче то въпросът тук идва от друго място. Значи, голям проблем на хората е, че тъй като те не са научени да работят първо, те нямат критерии, по който да изберат марка, продукт, какво им трябва, ценови клас, дори и маркетингово, как да ценообразуват. Защото аз съм имал случаи, аз много семинари съм водил, включая и за бизнес и така нататък, но викам, добре, как си направи цена? То от тук е така цената, то от тук е така, моите е около. Нали? Окей, само че ти имаш определени критерии, имаш определена клиентела, имаш определен таргет и имаш определени изисквания към себе си, преди всичко и после това, което даш на клиентите. Тоест, тук и тук, ако работят с мас-маркет, с по-нисък клас продукти или работят с много висок, ти не можеш да усредниш и да работиш с ниския клас продукти. За мен на първо място от цялото това нещо трябва да е честността към клиента. Защото имал съм случаи, отивам в салон на високо ниво. Изтисквам балсама, той е друг цвят от оригиналния. А е в тази опаковка. Не става. Няма как, нали? И те казват, то вика не става. Той какво беше, Иванчо? Той и тата може. Ма козата... Но то пак идва от там, че наистина никой не ги е научил как се прави. Като тръгнеш от А и Б-то и като се обучаваш, както едно време се обучавали, ще висиш сега цяла година, ще стоиш прав, ще гледаш, ще метеш, после ще ти разрешат да миеш. И като си минеш целия път, накрая ще знаеш как да си ценообразуваш това, дето си го работил. Така. Права си. Като няма обучение от А до Б, те искат едно бързо обучение, 3 месеца курс и после бизнес курса и вече са готови. Не, даже няма бизнес курса, защото бизнеса го има в 3-месечния курс. Да. Грешиш. Аз имам център за професионално обучение. Ще ти кажа, че до тук имали сме 14 или 15 ученика, от които са завършили 4 с дипломи. Защото съм ги държал по още 2-3 месеца за моя сметка. Защото съм казал, че ако вие не сте достойни да покажете това на изпита, аз няма да ви дам документ. Викам, аз не съм длъжен да ви дам диплома. Сега. И съм ги държал и те са работили по 8, по 10 часа, но са станали, аз гарантирам, че това са над средното ниво фризьори, съм ги направил само с един курс. Но тези хора просто копаеха всеки ден. От сутринта до следобед, доколкото може да остане, и само от тях стана. Другите са без диплома и си тръгнаха. Даже после ми беше гузно, имах един период, в който викам, че да им звънна и викам да ви пратя по една глава, ще тренирате поведнъж седмицата да идвате, защото ми е гузно, защото съм взел някакви пари. Разбираш ли? Така че това го няма. Няма го, защото хората не искат да учат. А по отношение на това, Боби, което каза, значи един успешен човек учи цял живот. Така е, да. Няма как да се развиваш. Аз ще ви дам за пример, сега напоследък Поли е запозната, ти не знам дали знаеш, за тая SOS серията на Sweet. Мога ли да говоря за продукта? Естествено. Така. Аз ще ви кажа, значи фризьор съм от 20 кусор години, 5, 6, 7, някъде там. И значи тая серия видяхме какво прави, ходихме в Мадрид бяхме. Значи косъм, който е като ластик, бяла, обезцветена коса, след тази процедура е еластичен и е абсолютно здрав и не можеш да го разтеглиш. Не съм виждал такива продукти. Само в социалните мрежи. Искам да кажа, че това като го видиш, нали, да, на живо и кажеш,
Да, ама хората не търсят. Защото, примерно, ти взимаш някакъв обезцветител, който има бондер система вътре, за да пази вътре косама, дисулфидните връзки, нали, да не се разтегля, да няма тези проблеми. И в следващия момент то е ефтин тук на еди коя си марка, вика е 20 лева половин кило, примерно. Не става. И не можеш да после да вземеш цена като за качествен продукт, а да работиш с кофти продукт. Масово е това. Масово се срещат, нали, точно такъв тип изгорели коси. Масово, поне при нас в момента са доста такъв тип клиенти, които идват от недоволни от някъде, не намерили си техното и всичко останало и по някаква случайност, която ние правим, ето рекламиране и всичко останало, попадат в нашия салон и се научават на неща, които не са ги чували. Никъде никой не им е закачил темата на това какво трябва да очакват и какво трябва да се случи в процеса на изсветляване. Идват с една снимка и тази бялата, може ли да ми я направите, както при тебе с анимето, и се почва. Няма проблем, бе. Какво ти прави? 400 лева и си ти. И къде е проблем в цялата ситуация? И пак стигаме, че основни неща... Ама проблема е в системата. Проблема е, че работещи фризьори наистина първо не използват качествени продукти. Вече сега на пазара има всичко. Едно време нямаше с какво да се работи. Едно време правихме големи еквилибристики. Сега поне има всичко. И наистина, за да се дигне имиджа на нашата професия, ние трябва преди всичко да работим с качествени продукти. Това е основата. Защото е страшно. То не е само... То е така и за храната. В смисъл, не мога да ядеш бокуци и да очакваш да си супер здрав. Примерно. Да, но специално нали, за имиджа на фризьорите, точно това, което каза и колега, идват от супер луксозни, скъпи салони с съсипани коси, защото се работи с ефтини продукти. Ама там онлайн... По-скоро не е само с ефтините продукти, а и с незнаещите фризьори, покрай ефтините продукти. Комбинация вече става... Става плачевно. Да. Значи въпросът е в това, че рекламата, която е в социалните медии, играе огромна роля. Аз честно признавам си, нашата така рекламна дейност и всичко е аутсорсвано. Други хора се занимават с постове, с всичките тези неща, защото ние даваме само снимките. Искам да кажа, че аз нямам време да снимам. Това е един работещ вариант, човек, който няма как да го правиш ти. Ако се замислите малко, един работещ човек кога има време да направи една хубава снимка, да я пообработи, да я направи... Ако има време да направиш снимка на най-хубавите клиенти, защото тя вече бърза да си тръгне. Искам да кажа, че как да стане? Знаеш, аз скоро се сблъсках със същия проблем. Накрая вече толкова им е писнало стоенето, че е зоната, бързам, имам телефона си, повечето снимки преди, след детето трябва да взема бързо зоната. Това е едно нарекано. Мисълта ми беше, че за социалните мрежи, специално за мен това е проблем. Да. Нали? Не е решение. Да, решение е за някаква ситуация, но не за всичко. Не може да разчиташ изцяло на социални мрежи и на реклама оттам. В смисъл, клиента им предвид, не е фризьора, защото какво се получава? Има и напудрени снимки, които нямат нищо общо с истината, защото аз съм ги виждал лично, като дойдат. Да. И ми показват, сега излизам, вика, погледни какво е, вика, погледни на главата ми какво е. То няма нищо общо. И когато ти пускаш реални снимки, ти казват, нали, някой... Не мога да снимаш... Да, ти си, нали, няма значение какъв в телефон, камера или с каквото снимаш. Факт. Ти не правиш качествено видео, снимки или каквото е. Това не е така. Нали, ти трябва да направиш точно по този начин, на тая светлина, на това, на това. Това са глупости, човек. Мисля, ти фризьор ли си фотоджи? Не са глупости. Това е новата реалност. Да, факт. Значи проблема е, че наистина хората много се лъжат по тези неща. Проблема е в лъженето. Аз нямам проблем с това да го направя. Но проблема е в лъженето. Както казах в самото начало, ние като фризьори, това е най-всеобхватната професия и ние надграждаме цял живот. Ние трябва да сме в крак с новото. Ние трябва да се образоваме в тази тема. Елиза завърши диджитал маркетинг.
Това сме супер. Ние, освен да боядисваме, постригваме, трябва да сме в крак с новата реалност, защото това, което идва като нова клиентела, първо те имат страхотно его. Младите клиенти. Те са коренно различно поколение от това, което сме ние. Наред с това обаче има и проблем. Точно има Защото проблем. има тотално нереална представа за себе си. То е така, Абсолютно. но ти за да можеш да комуникираш с този човек и за да можеш да вкарваш свежа клиентела, която това ти е следващата клиентела, следващите няколко години. Ти трябва да я подхванеш от тинейджерска 15-20 години, за да работиш още 10. И за да има тя доверие, ти трябва да говориш на техния език. Трябва да можеш да разчиташ какво иска да ти каже. Тя ти говори с снимки, тя не може да общува. Защото те си пишат нон-стоп, тя не може да си запише час по телефона, тя само пишат SMS-и. Аз ония ден една тинейджърка не можах да я пострижа 5 пъти. Изправи си главата. След малко тя отново е така. Взех и телефона. Те за половин час не оставят телефоните си. Това е реалността. Да, факт, така е, спор няма. Спор няма, но примерно каква част, това е въпрос към всички, каква част от клиентите ви се записват през телефон, като ви вдигнат телефона, и каква част се записват през онлайн график? Ами аз го спрях моя онлайн график, защото си имах много проблеми, защото тя казва, аз съм от Виена, идвам специално в България да си смена цвета, да си оправя, имам час за боядисване и съм си отделила 2 дена, за да дойда до България, защото тук е по-евтино и преди 2 месеца съм си направила този термин и идвам да си направя цвета. Идва и казва, аз съм на 4, тъмно, искам да стана бяло-русо. Аз казвам, няма как да стане, вие сте записана за боя. Аз не разбира, аз имам термин и за нея това е боядисване. И много от клиентите, когато записват час за промяна на цвят, те не казват, искам да се изруса. Те казват, аз искам да сме боядисате, просто искам друг цвят. И ако ти не я разпиташ по телефона какво точно разбира тя под боядисване, дали само корен, дали иска да сложи малко светлина по краищата, за нея това е боядисване. И това с онлайн графика не работи. При мен работи. При мен работи, защото аз го ограничих. Оставих само боя, обезцветяването го има, но те не могат да го запишат. И трябва да звъннат в салона. Разбрах. Тя ако не знае, че трябва да бъде обезцветена. Аз мисля, че Отдолу може да пише. бъде само боядиса на 2 тона по-светло. Няма проблем. Аз ги връщам. Имам достатъчно очи да кажа, не разполагам с това време. Значи, до някъде сега хубаво е да поемаме работа, защото знаете, спрямо работата е съответно и възнаграждението, спрямо възнаграждението е и вече начина на живот, но все пак не може да се изкривяваш от работа. Да, то трябва да има адекватно заплащане за труда ти. Точно така. И ще ви дам за пример. Примерно заплащането на нашите услуги в България е горе-долу на 50% от това, което е в цяла Западна Европа. Да. При условие, че на глава от населението има много повече и по-добри фризьори тук, отколкото навън. Да, и при положение, че крастави са 3 пъти по-скъпи от навън. Точно така. Който е някакъв тотален парадокс. Но аз заради това, аз съм 6 часови смени и толкова. Толкова съм преценил. 6 часа на ден. Така работи целият салон. Повече от 6 часа съм преценил, че ти не можеш да бъдеш креативен и да раздаваш повече от себе си. Не, че не мога да работя и 10 и 12 часа, само че след 6-тия вече почват да не ти случват нещата. А почнеш ли в един коловоз, тогава вече не си. Това не е нашата работа. Не, когато не е с удоволствие, вече... Не, когато става. е по дефолт, нали, защото просто трябва да го пострижеш. Винаги съм казал, че има една фраза простите фризьори, не знам, сигурно много ви се е случило, прости фризьорки, фризьори и така нататък. Да. Нали, преди време, както ти кажа, ще направиш една фризьорка. Ако нищо не става, с тези двете кандидатствания, нали, няма проблем. Но въпросът е, че малко хора осъзнават, че нашата работа е свързана с много мислене.
Защото реално ти, за да бъдеш добър и да се случат нещата както трябва, ти трябва да отделиш време достатъчно добре да прецениш какво ще направиш, така че на това лице този цвят и тази дължина и прическа да стои добре. Да се поддържа лесно спрямо текстурата на косата и това нещо да е окей. Нали? Защото за мен, ако някой клиент е доволен, за мен най-важното е той вкъщи да постига горе-долу сходни резултати с това, което съм направил аз. Сега той като цвят сигурно трудно ще ги постигне, като стайлинг сигурно също, но той ще изглежда прилично и достатъчно доволен от вида си. Да. Поне за мен това е нашата работа. И няма нищо по-хубаво от това накрая, когато някой влиза на чумерен и излиза така вече. Лети. По този повод много ще ни е ви кажа. хубава професията. Много ни е хубава професията. За мен това е наистина повече от професия. Повече от професия. Това ни е живота и когато не се случват някой път нещата, всеки фризьор греши, ми е болно и всеки има, когато се прибираш неудовлетворен, обиден, ядосан, всеки прави грешки, но клиентите много се промениха в годините. Това, което забелязвам от клиентелата, преди ни уважаваше много повече. Сега иска да е бързо, качествено и ако може да не плати много. Нали, иска да е бърза процедурата, не винаги е възможно. Хора с възможности имат липса на свободно време. И при мене има много клиенти, които са ограничени във времето. Тя не може да дойде по всяко време. Дори ти да и предложиш различни варианти, диапазон от часове. Не знам при вас как е, но има много голяма промяна в клиентелата от преди 10 години. Все по-често влизат в салона клиенти, които искат бързо, ефтино, и краткосрочна процедура. За 2 часа да стане много руса, но не може да седи много време в салона да отдели. Има някаква така тенденция, но реално погледнато има ги обратната част. Защото, както каза Милен, с суита, като хванеш една процедура 4 часа, 3-4. Да, ама после тя печели време, защото 2 месеца от суита, да, това им предвид. Права косата. Че реално после ползите пък ги има, нали, защото слага на това време го слага веднъж. Нали, като цяло. Значи нещата се задълбочиха и ще продължиме в следващия епизод, защото темите са доста интересни. Ще разискваме неща от кухнята, неща, които ще бъдат проблемите в фризьорството, основните, ще ги задълбочиме и ще покажем интересните гледни точки на всички. Благодаря ви за това. Лайквайте, шервайте, субскрайбвайте и се надяваме всичко да ви е много интересно.